Кампания "Споделен хляб" я правим за 8-ма година заедно с Клуб за народни танци Жатвари. Днес е 24-ти сутринта с помощта на много доброволци. Около 100 торби ще раздадем в град Добрич. До този момент сме раздали 130 торби в близките села и в град Тошево. След около час и половина всички хора, които са в нашите списъци, ще получат своите продукти. Благодарим на всички училища, които се включиха до този момент, всички фирми, всички граждани. Благодарим на общностен център село Стефаново, който с тяхна помощ успяхме да разнесем в няколко от селата около Добрич. Получи се на, бих казал, може би най-добрата кампания до сега като сила, като количество от всичките години, които я правим до сега. По-голямата част от торбите са с пакетирана храна, като боб, ориз, леща, олио и други неща вътре има. Но има една част от торбите за 20 няколко потребителя, които са хора с различни увреждания. Има хора, които са незрящи. За тях има храна, която е готова за консумация, като сирене, кашкавал, консерви различни и колбаси и други различни неща. Хранителните продукти ще бъдат раздадени с помощта на 30 доброволци, които са предимно млади хора.